Украинските хакери от Киберсъпротива хакнаха пощата на зам-председателя на руския парламент Александър Бабаков. Изтеклата информация е предадена на международната разследваща общност Inform Napalm, а оттам подробности достигат и до нас посредством антикорупционният фонд. От разкритите имейли стават ясни подробности около строежа на Турски поток в България по време на правителството на Борисов преди 3 години. И с тези нови разкрития, описани детайлно в днешното видео, смело ще доближим отговора на въпроса с кого играе Бойко. С Запада, с Русия или с когото си пожелая, стига да се задържи в играта. Впрочем, хакването на почтата на Тоспич далеч не е най-полезното действие на украинската групировка. Преди 3 месеца те правят нещо къде-къде по-ценно за световния мир. Хакват акаунта в AliExpress на руския военен блогър и кремлски пропагандист Михаил Лучин, купувал дронове за силите на Москва и точно момчето събрало нови 25 000 долара за военна техника и хакерите променят поръчката в последния момент, закупувайки му вибратори и страп-они. Естествено няма как да не ви припомня, ако харесате това, което правя, да цъкнете един абонамент на канала Чефо Ена, камбанка. Камбанката пък е много нужна, за да може моите видеа да достигат изобщо до вас в YouTube алгоритъма. А ако искате да попаднете и в една среда с хора, които мислят, разсъждават като вас и като цяло им пука за това, което се случва около нас, влезте в Telegram групата на канала. Тук е така. Впрочем, Киро Брейка отговори на моята реакция с татко. Очевидно, доста се е уязвил този виден български YouTube креатор. Естествено, при него всичко трябва да е на лична основа, защото аз, нали, имам някакъв конкретен проблем с него, а не, че просто не харесвам комунизма. Да ви кажа честно, хем ми домилява за този човечец, хем мисля, че е крайно време да развие някаква емоционална интелигентност, по-голяма отколкото на пубертет на 15. И когато бълвате такива небивалици, господин Брейк, когато дезинформирате, заблуждавате населението с вашето незнание, вашето невежество, няма как да не очаквате някой да не ви реагира на простотиите. Логично, не ме карайте да изровам всяка фалшива новина от вашия YouTube канал и да я опровергавам. Няма да ви хареса, най-вероятно ще трябва да събирате поне едно 10 легена за лиги. Видно е, че вие по-възпитано не можете, така малко поне по-скромничко и по силите ви. Живи и здрави бъдете целият екип и скоро време, когато се върна обратно до Варна, ще дам право на отговор на доктор Попов. 15 години назад почти целият транзит на природен газ от Русия към Европа е минавал през Украина. Вова обаче решава да играе по тактиката разделяй и владей и да отнеме централната роля на Украина като транзитна държава. Няколко години назад, когато Европа все още беше зависима от руски газ, Путин всячески се опитваше да снабди стария континент с течното си злато посредством нови трасета. Знаел е, че докато украинският маршрут е единствен, той е свързан и ръце и не може да предприеме офанзива, ако му се наложи. А офанзива очевидно му се наложи, защото украинците просто отказваха да си изберат, подобно на друга постсъветска страна в региона, някой мустакат приведен льолю с Ultra Small Dick Energy за сателитен премиер. През последните години Москва с помощта на някои европейски държави, сред които и наша милост, построява ключови газопроводи, които заобикалят Украина. На север се случва Северен поток 1 през 2011, случва се Северен поток 2 през 2021 и аха по него да тръгне и газ. Ама наш Вова голям нетърпеливко излезе и влезе в Украина, та газът по него така и не тръгна към Европа заради западните санкции срещу настъпилата война. Това на север от Украина, на юг идваме и ние в уравнението с прословутия Турски поток и неговото реализиране през 2020. Осъществяването на общо трите потока развързах ръцете на Кремъл да продава природен газ на Европа без участието на Украина. А сега можем да си зададем риторичния въпрос. Щеше ли Путин да влезе в Украина, ако нямаше Северен поток 1 и 2 и Турски поток? И аре направо и още един такъв риторичен, щеше ли Путин да влезе в Украина, ако не се беше случил баш конкретно Бойковия Турски поток. Опитите на Кремъл за украинска изолация и собствена диверсификация през Балканите датират малко преди Турски поток с неосъществения Южен поток. Двата проекта са като подготвителен етап на агресията в Украина. Южен поток е един безславно злополучен проект, стартирал през 2012 и приключил през 2014. През него газът е трябвало да минава директно през Черно море, без да прави завой към Турция, както при Турски поток. Трите най-важни неща, които да запомним за проекта, според мен. Не се реализира и Путин решава да прави Турски поток на негово място, символ на корупцията у нас, негови защитници предимно са злоупотребяващи със спиртни напитки, турбопопулисти, слава богу, вече призраци от миналото. Аз като политик казвам, че този проект е полезен за България. Хайде сега малко факти за наш пръв виден евроатлантик, господин Бойко Борисов, осъществил
Турския поток. При него газът минава и през сушата на Турция, а не директно през Черно море, и тук вече Путин най-накрая успява да снабди с газ своите сателити Вучич и Орбан. Обима, няма нито една разумна логика защо Бойко нито веднъж не назоваваше Турски поток с истинското му име, а ползваше името Балкански. Това е така наречения Балкански поток. Най-вероятно пичът, ако ми преподаваше история, щеше да ми говори за нашето петвековно балканско робство, докато в същото време, нали, по националната ни телевизия тече кратка емисия новини на балкански. Караш ве земен катларда чалашашакларна билдирде. Скъпи приятели, това, което правя, е работа на пълно работно време. Това не са пранкове, не са предизвикателства, не са чаленджи. Видеосъдържанието ми не е политически коректно и спонсорите са редки. Ясно, че тук спонсори трябва. Ако искаш да продължа и да ме виждаш все по-често, стани абонат в Patreon и подпомагай труда ми ежемесечно. Така ще гледаш новите видеа първи и преди всички. Дари само с един клик директно в Revolut, като просто сканираш QR кода. Можеш да пуснеш нещо по PayPal на chefaroma@gmail.com или пък да натиснеш бутона Thanks в YouTube и да дариш директно с банковата си карта. На 8 януари 2020 има официална церемония в Истанбул за откриването на потока. Езикът на тялото и ситненето на Бойко ясно показва, поне според мен, известно угодничество и отсъствие на авторитет. Не случайно и руска телевизия гаври нашия виден евроатлантик като за последно. Премьер България очень тщательно протирает руки влажными салфетками. Вскоре его и президента Сербии, как становится ясно, пригласят на сцену. Бойко Борисов сначала слегка в стороне просто аплодирует. Путин дает понять, что он тоже может поучаствовать. Още един твърде любопитен нюанс на събитията, който силно намирисва на прословутото Бойково обръщане на палачинка. Година по-късно, след церемонията в Истанбул, на 1 януари 2021 се състои локално откриване на потока в Сърбия. Бойко не отива на него, независимо, че многократно ходи на инспекции по време на строежа, заедно с Вучич. Откриване от българска страна пък изобщо не се прави, а Бойко на същата дата, 1 януари 2021, забележете, се включва на живо от Петрич, където посреща доставките на газ от Азербайджан. Само това като го видиш, ти става ясно, че измамата е грозна. Припомням, на 1 октомври 2022 официално откриха интерконектора с Гърция, който ни носи не руски, а азерски газ и ни прави поне една идея малко по-независими енергийно. Защо Бойко не отива да открие потока, предвид, че съвсем доскоро човекът откриваше всяка нова плочка или миене на улица с рязане на лентичка? Разбира се, че защото САЩ вече са били към баната, че това е геополитически проект на Русия и Бойко не иска да се набива на очи, че не слушка Чичо сам. И така за пореден път обърна палачинката от Русия към Запада. Съединените щати не веднъж са казвали като наш стратегически партньор, че този проект според тях не съответства на приоритетите, свързани с диверсификация. Как ще разочароваме през океанските стратегически партньори, бе, господин Борисов? Къде е интересът вече на хората, които все още не са се чупили от тая държава? Е една такава странична подробност. Въпросът е да огреем хем на запад, хем на изток, хем да останем в играта. А сега подчертавам с червен маркер. Турски поток не осигурява газова независимост. Газът само ни подминава. Тръбата няма нито едно разклонение към българска територия и Северна България остава на сух. А ако все още имате някакви съмнения, сме или не сме газово зависими от Русия, дори самия Костя преди 3 години си признава. Не до типичната за нас последните 30 години, че и повече газова зависимост от Русия, макар и тя да е доста хиперболизирана, но това е друга тема. Проектът излиза около 2,5 милиарда лева, да не кажа почти 3, и тъй като нямаме разклонения на тръбата за у нас, единственият ни дивиденд биха били такси за това, че през нашата територия минава газ за Сърбия и Унгария. И нека да направим една проста сметка при инвестиция от почти 3 милиарда лева, колко трябва да правим от транзитни такси, за да си ги избием. В последните дни журналисти взеха пак да подпитват Бойко за Турски поток и има ли въобще той някаква възвръщаемост за страната ни. Първо печалбите бяха 700-800. Ние успяхме да се преборим и да си направим Балкански поток. И в момента е печатница за пари за българските граждани. Всяка година порядъка на 700-800 милиона лева. После пак става 900. Защото аз читам, че да взимаш по 900 милиона такса всяка година. About! About!
about. Трябва и малко лъжа. Как да не си сложиш тениска, аз вярвам само на този човек. А всъщност нито 700, нито 900 милиона се доближават до реалността. Вече почти 3 години по тръбата тече газ, т.е. от 3 години се генерират приходи за държавната Булгартрансгаз. Към 31 юли 2023 или 2 години и 7 месеца след като Булгартрансгаз е започнала да генерира приходи от газопровода, те са в размер на общо 895 милиона лева. За същия период има и 320 милиона разходи, от които 220 милиона за амортизация на трасето. About. Тоест, до тук чистата печалба от проекта е в размер на 570 милиона. About за почти около 3 години. Тоест, окончателното изплащане на проекта ще настъпи след около 10 години. About. А сега това, че Бойко казва, че печелим около 900 милиона на година, а всъщност са около 200, разбира се, една такава абсолютно незначителна подробност. Проектът има шанс да остане единственият газопровод, през който Русия доставя природен газ към Европа, в случая за Сърбия и Унгария, и от това да не сме много вътре с набитите почти 3 милиарда, ще ни спаси единствено близостта на Вучич и Орбан с Путин, а не умелата Бойкова политика. Спрели газа, дивиденти за държавата Йок и пак ще сме се нашили с стотици милиони в кредити за изплащане. АЕЦ Белене, вайпс. Както казахме вече, украински хакери разбиват електронната поща на руския политик Александър Бабаков и освен негова лична информация, като паспорта му и този на сина му, разбираме и други много пикантни според мен за нас подробности и те пряко ни касаят. Не, това не е домашно порно с Шуйгу, въпреки че сигурно има и такова. Разбираме, например, че саудитският консорциум Аркат, строителят на Турски поток, изцяло се е подчинявал на руските желания и интереси. А това е минавало съзнанието на управлението на ГЕРБ. Бабаков, освен зам-председател на руския парламент, е също човекът на Путин за упражняване на влияние в редица европейски страни. Сочен е за архитект на схема за руско финансиране на крайно дясната и евроскептична партия Национален фронт във Франция. В периода 2014-2016 тя получава средства от руски банки и фирми. Кремъл, изборите в 60 милионна Франция повлиява, в 6 милионна България ли няма? Господа. New York Times пък разкрива, че същият се опитал да подкупи замминистърът на енергетиката в служебното правителство на Марин Райков за лобиране за неуспешния Южен поток. Зимата на 2013 в Софийски бар до парламента Бабаков се среща с замминистъра, от когото е поискано специално съдействие за проекта Южен поток. Предложен е подкуп, а веднага след срещата замминистърът е сигнализирал за случая българските служби, но това все пак да не забравяме, че е New York Times, нали? Това не е информационна агенция ПИК, така че не знам дали да им вярваме. Ровейки за малко компромати, намирам участие на Бабаков при кремълския пропагандист Салавьов, където гостът говори без да спре 7 минути. По-мащабно бълване на кремълски опорки не съм виждал през живота си, честно. И ти го горята, брато, забързал съм го на 1000% и все още сме на половината. Привлекателно изтребление, що имеете в виду? Мозъците на руските граждани не са промивани от властта ежедневно. В никакъв случай. В имейл кореспонденцията също се установяват нарушения по българския закон за обществените поръчки, но най-фрапантното е следното. Освен в Истанбул, кандидат-изпълнителите на проекта Турски поток тайно са се договаряли в офиса на банката на Цветелина Бориславова, БАКБ. Няма напредък в преговорите, които се проведоха в офисите на нашата банка в София между Аркат и ТМК, т.е. между първия и втория класиран участник след подаване на документите за участие в процедурата. Преговорите според мейла са били по наша инициатива, като остава отворен въпроса, кои сме ние, банката или властта. За Бориславова припомняме, че освен банкер и бизнес партньор с Бойко, в миналото и интимен партньор. Какви са отношенията ти с Бойко? Отношенията ми с Бойко са нормални отношения. Аз не съм си говорила отдавна с него. От 5 години сме разделени. Разделихме се съвсем нормално. Може би основната причина за това беше в това, че аз
не можех да приема някои неща, които виждах. Кои, например? Това е важно да го видим. Това е много лично вече. Лично. Какви са били тези преговори, за които никой никога не е чувал преди изтичането на пощата на Бабаков и как се е търгувал българския национален интерес при закрити врата, можем само да спекулираме. Аз вярвам в едно. Щом нещо е останало прикрито толкова дълго време и излиза по такъв насилствен начин наяве, значи има какво да се крие. Мисля, че отговорих на въпроса на видеото с кого играе Бойко. С Запада или с Русия. Бойко играе с когото си поиска, защото просто може да си го позволи. Или по-точно, защото му се позволява. И никак не е лут той, дето яде баницата. Гледай новите видеа в моя Patreon преди зрителите в YouTube. Дарявай на месечна база. Аз се развивам и съществувам само единствено благодарение на теб. Има много смислени каузи, зад които някои родни публични личности застават. Чудил съм се доста коя да е моята и коя бих популяризирал навсякъде. И най-накрая я открих. Каузата е всички българи един ден да пишем на българска кирилица, а не на руската и форма. Затова и всички надписи във видеята ми от тук насетне ще са на българска кирилица. Кирилицата е създадена в края на 9 век в Преславската книжовна школа. Днес е използва от редица държави, сред които Сърбия, Македония, Босна и Херцеговина, Черна гора, Украина, Русия, Беларус, Казахстан, Киргизстан, Монголия, Таджикистан, а бе около 250 милиона души в цял свят. За автор на азбуката се счита Климент Охридски, като тя е кръстена на неговия учител Константин Кирил Философ. Най-голяма реформа по отношение на кирилицата въвежда руският цар Петър I през 1708, като тя цели улесняване на книгопечатането, води до силна латинизация и променя коренно международното развитие на кирилицата. Точно тук се разделят пътищата на българската и руската форма. У нас преди 1944 година българската форма на кирилица се използвала доста повече от руската, но идват на 9 септември окупаторите и само година по-късно през 45-та правят сериозна реформа на езика, реформа диктувана директно от Кремъл. Целта е ясна, обезличаване на народа ни и културна асимилация от Русия посредством най-съкровеното нещо за всяка нация. Езика. През 1945-та не само, че руската кирилица измества българската, но комунистите дори разкарват две от най-красивите български букви, буквата Е двойно или Яд, заменена с Я или Е, и буквата Голям Юс, широкото носово Е, заменена с Е. Основната разлика между двете форми е, че българската е далеч по-завъртяна, орнаментирана и съответно красива. Най-видимо това е при малките букви. Руската кирилица е прекъснала връзката между ръкописната и печатната буква. При нея малките букви изглеждат като по-малки големи, а не като отделни букви. При нашата формите на малките букви следват ръкописното им изписване. Те са по-обли, по-уникални и по-лесно разпознаваеми от тези на главните. Много от тях имат горни и долни дължини като Б, В, Д, Ж, З, К, Р, У, Ф, Ю. А ето как изглеждат същите на руска кирилица. Сори, това е сухо. Нашата кирилица допълнително повишава разпознаваемостта на буквите и помага за по-бързо четене. Хората, които предпочитаме българския вариант, понякога сме принудени да използваме руския заради самия софтуер, например в Messenger. С развитието на технологиите и липсата на хора, които да отстояват лобито на българската кирилица, днес български печатни и електронни медии масово използват руската кирилица, защото е по-лесно. Слава богу, миналата година Божидар Божанов от ДБ направи така поне в сайтовете на институциите да е използвана единствено нашата форма. Ако влезеш в сайта на НАП, ще видиш българска кирилица. Ако влезеш в сайта на НОИ, ще видиш българска кирилица. Ако влезеш в Министерството на правосъдието или някое друго, ще видиш българска кирилица. Дори обаче при осъзната необходимост, шрифтовете с българска кирилица все още са малко и недостатъчно познати. И до днес масово в книгите се използва Times New Roman с руска кирилица не заради естетическите му качества, а заради това, че е най-популярният шрифт по подразбиране. Да направим едно сравнение, ето произволен текст на руска кирилица и до него същия, само че на българска. Абсолютно обективно не е ли нашият вариант много по-красив и идентичен? Впрочем, дори Европейският съюз пише 15 години с руска кирилица. Това е защото нямаме хора, които да устояват тази кауза на европейско ниво. На европейско не знам, аз на локално вече заставам твърдо зад нея. С супер лесни настройки и няколко клика аз накарах повечето сайтове да ми излизат на българска кирилица в Chrome. MacOS и iOS също, ако си избереш български език на менюто, то ще ти излиза на българска кирилица. От тук насетне всяко мое видео ще бъде само
само и единствено на българска кирилица и бих посъветвал и всички родни ютубъри да последват този пример. Ти, зрителю, си изтегли шрифт по избор на българска кирилица от линка в описанието и когато е възможно, ползвай само него, за да ни има утре. Благодаря. Ако това съдържание ви харесва, наградете ме с един абонамент, обязателно ударете камбанката, за да гледате всичко мое преди всички и не забравяйте да цъкнете харесване на видеото. Така то ще достигне до няколко путинофила повече и ще им разстрои нощния сън. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, бъдете будни, смисъл има.